Здравейте, дами и господа! Аз съм FireKingWin и това е моето първо видео в YouTube, в което ще представя малко информация за себе си. Аз съм Божидар Иванов Миланов, живея в град София на 13 години. Съм решил да започна да заснемам клипове поради причината, че просто открих една програма за снимане, която дълго бягаше от мен, и това е ето това Mobizen, което виждате червеното. Тези иконки, тези точно така, тези приложения на иконките на приложенията, това са видеоедитори и всякакви такива ефекти, MLG Videomaker виждате. И така, реших да започна да снимам клипове, пък ви казах защо. Ще снимам предимно на таблет, на Android, такива приложения, докато поне не си оправя компютъра или докато не си преинсталирам компютъра с по-хубав Windows или не ми купят нов, което е второто, което е по-възможно. Но до тогава може би ще снимам на таблет и да. Какво повече мога да кажа за себе си? Ще се видим в първото видео на някоя игра и може би това ще бъде на Dream League Soccer 2016. Но ще се видим тогава. Надявам се клипа да ви е харесал, който така не забравяйте да щупите лайк бутона, да коментирате, абонирайте се за моя канал и до скоро.